за чудовище си ти? Кръвопиеца. Дете дъвкача. Месорезача. Дроболапача. Касапчето. Моля те, не ме яш. Мислиш, че щом съм великан, съм и човекогълтащ канибал ли? От Амблин Ентертеймент. Под режисурата на Стивън Спилбърг. Наричай ме голям, дружелюбен великан. О-ле-лей. И по книгата на Роалд Дал. Ловя сънища. Този звучи като теб. А кошмари има ли? Да. Истър Сак! Софи, скри се! Имаш вкусно малко бобче. Това лято. Страх ли те? Да. Мен не. Светът е по-великански. Отколкото си мислите. Аз имам план. Смела, Софи! Това е разказ за едно малко момиченце. Ще има големи приключения. И смях. Ще има трудни моменти и лесни моменти. Задръжте дъх и стискайте палци. Тръгваме! Ще те наричам ГДВ. Добрият великан. Скоро в кината на 3D.